Ще ги попитаме. Ето, продължава се. Стой, стой там! Не мърдай! Стой там! Здравейте! Какво става? Работите? Нали има забрана? Забрана за строежа тук, да е спрян. Има спряна строежа. Да, да, ясно. Ама продължавате да работите, не? Значи си работи тук. Усилено. ДНСК, нали бяха спряли? Спряли строежа. Моля? Ето. Така. Сега дойдох да ви покажа, че работата по този строеж продължава. Тати, дай ръчичка. Дай ръка. Дай ръка. Да. Момчетата казаха, моля, че на тях щали да им се карат. Еми, те просто изпълняват заповедите, но те нямат вина. Вина имат нашите управници. Нашите управници, които са позволи това нещо да се случва. Виждате, зад мен усилена работа, строежа си продължава. За жалост... Дай ръчичка, ще паднеш, тате, дай. Добре, сега ще стигнем до тук. Ейди да продължим да се разходим по плажа. Сега ще ви покажа къде се намира този. Тати, дай да тафана. Айде. Опа, дай ръчичка. Дай ръчичка. Дай ръчичка, просто отиваме там да играем. Айде. Тук не, тук е мръсно. Мръсно е. Това е мръсно. Така. Сега. Плажа Алепо продължава да се застроя. Виждате, нашите медии спряха да отразяват този случай. Защото явно се намесват в интереси, които не е трябвало да се намесват. И някой им се е обадил. На този, които са им станали неудобно им е станало. От репортажите им. И виждате, че строежа си продължава. Продължава с пълна сила. И сега ще ви покажа къде се намира това нещо. За да не си помислите, че става въпрос просто за някакъв обект на първа линия. Намираме се на 5-10 км от река Ропотамо. Резерват Ропотамо, където е напълно забранена всякаква дейност. Напомням, че нашите смешни управници написаха акт на момчето, което прави реклама на България, като показа рила, че бил изял някаква жаба, че бил се къпал в Рилското езеро, докато в същото време строежът на плажата Алепо, шофьорският плаж след Созопол, стария път Созопол за Приморско, най-дългия плаж, едно от единствените места, където има десен плаж, все още не застроен, продължава усилена строителна работа. Ние няма да оставим нещата така и този пъстра, надявам се, все повече хора да се включат в нашата инициатива, която ще бъде направена и ще бъде обявена сигурно другата седмица и ще се опитаме да блокираме този строеж. Трябва да се дигне малко шум, за да не изникват нови котели като гъби на нашия десетен плаж. Виждате дивите гъски. Виждате ли дивите гъски? Нека да поголемя да погледнете. Виждате диви гъски по този плаж. Това е този десетен плаж. И в момента изниква някакъв си хотел. Ето тази дупка е изкопана. Изкопана е в дюниче. И да ни разправят приказки, врели ни кипели, че били се опитвали да укрепят брега. Виждате, брега си е достатъчно укрепен. Няма свлачища. Ето, сега ще ви покажа в близост, че дори няма ерозия по този бряг. Така че абсолютно не е необходимо да се извършват някакви укрепващи мероприятия, в които между другото случайно изникват някакви си хотелчета,
на някакви си новоизникнали богаташи, подставени лица на Държавна сигурност, подставени лица на ГЕРБ и на Бойко Борисов, Главболгарстрой. Сега да ви кажа малко история за Главболгарстрой. Сега ще обърна камерата, за да може да ме гледате. Главболгарстрой беше държавна фирма преди 89-та година. След което тази държавна фирма придоби едни огромни земи около Несебър, които бяха вкарани в активите на това все още държавно предприятие, след което беше приватизирано за жълти стотинки на човек от агентура на Държавна сигурност. И в последствие тези държавни имоти, държавни земи се оказаха в активите на тази незаконна фирма, тази незаконна собственост върху фирмата, защото тя беше приватизирана по начин, който не отговаряше на закона за приватизацията. Бяха изтикани всички кандидати за да закупят това държавно предприятие. Беше обявено за губещо, а в същото време в неговите активи бяха вкарани близо 400 декара около Несебър, земя около плажа, точно около плажа. Сега виждате, тази фирма продължава да строи на плажа Алепо. Въпреки забраната, спомняте си, че... Дай ръчичка. Спомняте си, че беше спрян този строеж, но както виждате, самите работници ни казаха, че такова нещо нямало. Следователно, господин Бойко Борисов отново, чрез фалшивите си медии, опитва да ни лъже и да унищожава българската природа, както гони българското население, сега се опитва да унищожи тази красива природа. Защото всеки чужденец, който идва в България, първото нещо, което му прави впечатление, че имаме уникална география, уникална природа. Море и планина едновременно на едно и също място. Около обзор, както и в тази част от България, точно след Приморско започва сливането на планината Странджа с морето. Един уникално красив район и в момента този район се застроява. Обръщам камерата, за да видите къде се намираме. Това е най-дългия плаж. Сега ще видите колко време, тати дай ръчичка, колко време ще ни е нужно да го обходя. Защото това е най-дългия плаж. Това е така наречения шофьорски плаж. И... Виждате кръста, ето виждате дивите лебеди. Ето виждате ги, ето ще го оглемя. Виждате. Ето. Виждате как... Виждате ли каква красота? И на този плаж ще бъдат изгонени тези диви животни около Ропотамо с строежи. При малко, както видяхте, хората казаха, че нямало забрана. Тоест, медиите ни излъгаха за пореден път, че е бил спрян строежа. Аз не обвинявам работниците, които работят на строежа, а обвинявам корумпираните предатели, които са го разрешили. Затова очаквайте скоро да навестим директора на ДНСК в Бургас, в Бургаска област, за областната дирекция, за да му зададем няколко въпроси. Спрян ли е бил строежа, не е ли бил спрян и как, ако е бил спрян, той продължава. И всичко е записано, всичко е документирано и ще бъде изнесено. Този запис директно заминава за Европейската комисия, за президентите на Франция, до президента на Франция, канцлера на Германия, както и до Тръмп. Ще бъдат изпратени всички тези записи, за да видят една европейска държава как се отнася с природата си. Тъй като Европейския съюз уж много настоява за опазването на природата, постоянно вкарва нови и нови регулации и дори спряха дизеловите автомобили, а в същото време позволяват на една държава членка да унищожава природата си, въпреки че това е публична държавна собственост, абсолютно публична държавна собственост по закона. Виждате къде се намира, това е самия бряг. Ние не говорим за първа линия или нещо друго. Това е самия бряг. Ето, те копаят в тези дюни. С
лъжливото оправдание, че има ерозия. Ето сега ще се доближа да видите дали има ерозия. Виждате, че ерозия няма. Няма ерозия. Има сплатена е брега и е твърд. Виждате пръстите ми. Трябва да копая. Така че тук няма ерозия. Няма необходимост от укрепителни работи. Още повече пък построяне на хотел тук. Тате, чакай. Красотата на България си отива. Аз не съм комунист. Аз съм антикомунист. Но по времето на комунизма това не е било възможно. Има много хубави неща от там, които трябва да бъдат заимствани. Разбира се, лагери, тоталитарен режим, еднопартийна система. Това е недопустимо. Но това нещо, което се случва в България, е много по-лошо от комунизма. Дори и от правна гледна точка, от правосъдие. Права на гражданите. Дори тогава не е имало такъв грозен произвол. Произвол, където се позволява да се строи на самия плаж. Докато законът е предписал абсолютно красноречиво, че всички плажове, всички имоти на бреговата ивица са изключителна публична държавна собственост, която не може да бъде отдавана. В случая виждате, че се копае се, а работниците дори казаха, че нямало такава забрана. Тоест, ние сега ще отидем в работен ден при директора на ДНСК в Бургас да му зададем няколко въпроса. Как е възможно да бъде издадена забрана за спиране на строеж и той да продължава всъщност? Жалко, че днеска е неделя и не мога да подам сигнал веднага. Да дойде да бъде направена проверка. Всичко е документирано, както виждате. Имам записа преди малко. Видяхте и самите работници какво казаха. Така че, виждате красотата. Това е шофьорския плаж по стария път Созопол Приморско. Най-дългия плаж в България. Едно от последните диви места в България. Аз на това място имам много спомени. И това нещо няма да се случи. Докато все още мога да се боря, жив съм, здрав съм и ще продължавам да се боря. Съжалявам, че ви помрачавам празника с това, но всички трябва да знаят какво се случва в България. Че лъжите, че е бил спрят строежа на плажа Алепо, са едни поредни манипулации и инсинуации от нашите фалшиви медии. От нашите фалшиви медии! Фалшиви медии, фалшива власт, фалшиви медии. Всичко в България е фалшиво, всички са назначени. Никой не е станал някой. Както и въпросния президент на... Или президент ли, директор ли, собственик, както искам да го наричате, на Главбулгарстрой. На Главбулгарстрой в момента неговата фирма стои на плажа. На публична държавна собственост. Разбира се, ние няма да позволим това нещо да се случи, да изникват хотели на единствените девствени тате и девствени места на българския плаж. Те застроиха всичко и сега искат да строят и дюници. В понеделник ще отидем на визита при директора на Държавна агенция за строителен контрол и да ми отговори на въпросите, имало ли е забрана за строежа на Алепо, спрян ли е бил строежа на Алепо? И ако е бил спрян, защо той продължава? На второ място, ако не е имало такава забрана, защо беше обявено в медиите и има техни изявления в медиите, че този строеж е бил спрян? Това са много важни въпроси, защото този плаж в момента, както виждате зимата, е необитаем. Необитаем, но всъщност хората не идват тук в момента и не могат да видят какво се случва, защото виждате всичко е скрито за тези дюни. Но няма да се случи. Няма да позволим това нещо да се случи. Продължаваме борбата до успешния край, тъй като това е природата на България. Аз съм от морето. Моя прадядо си е дал живота, за да могат българите да населяват тези райони, а не гръцки фанариоти. В момента тези места се разпродават на новоизлупени бизнесмени, които заливат в бетон нашата българска природа.
И какво ще остане, за какво, какъв туризъм ще има в България, ако всичко бъде излято в бетон? Ние няма да позволим Алепо да се превърне в нов Слънчев бряг. Слънчев бряг, когато е бил застроен, е бил един от най-зелените комплекси, курортни комплекси в България. Най-зелените. В момента всичко е покрито с бетон, алкохолен туризъм и природата е унищожена до неузнаваемост. Това се случва в момента и на плажа Алепо. Най-красивия, най-дългия плаж. Тук имам стотици спомени. Аз няма да позволя това нещо да се случи. Да живее България! Приятели, извинявайте, че днес на празника ви занимавам с това, но смятам, че тези неща са важни. Тези неща трябва да бъдат изнасени, защото ако този плаж, ако това нещо се позволи да се построи, ще бъде отворена кутията на Пандора и може би това нещо ще продължи до застроянето на целия плаж. Ние това нещо няма да го позволим. Наистина няма да го позволим, така че който се е правил сметките, това нещо да се случи, да си боксира си главата с пепел и да се откаже, докато не е станало късно. А господин Бойко Борисов му предлагам да се откаже и да каже на своя приятел, собственика на Глав Булгарстрой, да спре този строеж, да се откаже, защото нещата няма да станат така, както те си ги мислят. Ще има гражданско неподчинение, блокади, но този строеж няма да се осъществи. Ние няма да позволим някой да отвори кутията на Пандора и това нещо да превърне всичкото в бетон. Всичко няма да бъде превърнато в бетон. Този уникален плаж. Вижте го. Това е най-дългия плаж в България. Най-дългия плаж в България. Ние няма да позволим. Да живее България и смърт за предателите, приятели. Смърт за предателите. Да живее България.